посвещаваш няколко години от живота си да изследваш Георгия Спорухов. Кое е най-същественото нещо, което ти направи впечатление? Защитниците са използвали скрити в екипите си малки хладни оръжия, за да може да третират съперника си, когато съдята не гледа. Това се е случвало предимно на господин Аспарухов. Кажи ми някои култови негови такива разсъждения. Когато играеш за България, не си играй съпругата му, например, тя беше консултант на нашата дейност по пътя към снимането. Тя каза, след като видя филма, че този филм вече го е гледал wow. преди доста години. Една от големите сили на Бунди е удар с глава. Да. Ти го правиш по перфектен начин. Колко пъти си скачал така? Много. Отначало напълно сам, после с партньор, който хвърля различни предмети, не е задължително да са топка, може да ти хвърлят маси, столове, чаши. Когато започнах подготовката си за ролята, въобще не е било ясно и сигурно дали такъв филм ще се снима. Павка, това е супер рисковано. Да, но какво толкова? Футболистите тогава, как ги е посрещнал народа? Народа ги е посрещал добре. Знам, че властта не ги е посрещала добре, защото са го намирали за опасен, ако продължи да расте. Кажи ми кирливите ти ризик. Ще ти кажа. Защо трябва всеки човек да отиде да гледа филма Гунди? Независимо от неговото футболно пристрастие. Мога да ти отговоря на въпроса по поне два различни начина. И. Писна ли ти да те цакат. Отиваш, гласуваш, пускаш си вечерта, новините и гледаш. Изборен туризъм, препълнени секции по цигански махали, информация за десетки измами и нарушения. И ми тъпичко е, нали? Имам решение за теб. Ти броиш е национална надпартийна кампания, целяща да гарантира честността на вота на изборите на 27 октомври. Тук няма значение дали си за Европа или за Мордор, дали си либерал или консерватор. Честността на вота е най-важният признак, че сме част от цивилизацията, а не някакъв трейлър на държава. Търсят се войни на истината, които да се изпратят в секции в цялата страна. Лошите в страшния филм вече са си разпределили порциите и си мислят, че всичко е наредено и за пореден път ще накажат апатичния суверен. Сега е моментът да им покажем, че тъй не си е пожелала съдбата. Кампанията ти броиш всъщност въобще не е голяма философия. Единственото, което се изисква от теб е да отидеш в избирателна секция час преди края на изборния ден и да съблюдаваш за правилното броене на бюлетини и протоколи. Да няма тука има тука нема, да няма 3 вместо 30 бюлетини за едните или 30 вместо 3 бюлетини за другите. На 27 октомври не пазим само вота, пазим бъдещето си и смисъл има. Запиши се на Тибориш линк в описанието и раси. Дами и господа, двучасов разговор с Павел Иванов, човекът, който изиграва гунди в едноименната лента. Един от най-обичаните български спортисти, изигран от един от най-талантливите млади български и прогресивни актьори. Приятно гледане! Господин Иванов, добре дошли в канала Чев. Благодаря. Добро утро. Ако имаше възможност Георгия Спърхов да гледа филма Гунди, какво щеше да си каже? Каква щеше да е първата му мисъл? Съжалявам, че няма възможност да го гледа, но пък има възможност да го гледа неговата съпруга, която, освен като съветник в писането на сценария и създаването на лентата, участва и като художествен персонаж. Другата водеща роля е нейната и нейното присъствие. И аз знам какво е казала тя, след като изгледа лентата. Преди два дни. Надявам се, т.е. ако мога да се поставя в ситуация, в която е възможно господина Спорухов да изгледа този филм, което за съжаление не е. Бих се радвал ако каже сподели мнението на, на съпругата си, защото беше положително. Също, аз гледах а, видеото, в което а, то беше публикувано в интернет и в него вие гледате за първи път кадри. Да, от трейлера преди няколко месеца. Точно месец. така. Там си с а, своята колежка, която влиза в ролята на жената mm -hmm. на Гунди и самата а, дама в, на сърцето му и сте един до друг и всичките супер много емоционализирате. Да, а, в такива ситуации нямаш контрол. А, никакъв. Това, което се усеща докато гледаш първите кадри от а, филма, върху който си работил толкова време и когато тези кадри ги вижда именно Величка Маркова, нямаш особен контрол над ситуацията. И това нещо беше и заснето тогава отстрани, за да си го помним как е било, как се е случило. Всъщност ти посвещаваш няколко години от живота си да изследваш отблизо личността на Георгия Спарухов. Кое е най-същественото нещо, което ти направи впечатление? в неговия характер, в а, неговото присъствие дори? За характера ще ти кажа после някои неща, но най-силно впечатление ми направи факта, а, че аз съм запознат и малко по-отдавна, преди началото на подготовката ми за филма, имам предвид, за това, че е скачал много високо над защитата и че е свалял много високи топки с глава от а, даже от непрецизни центрирания понякога. А, и това на теория изглежда супер. Но на практика разбрах колко трудно и направо невъзможно е да стане. Защото след като започнахме работа върху футболните сцени, които има в филма, се убедих, че когато имаш защитници около себе си, които единствената цел има е да те свалят на земята, е много трудно да ги надскочиш. И не знам как точно се е получавало в онзи случай, в който футбола е била на всяка цена и защитниците са използвали не само позволените към днешна дата приеми за защита. Имало е топлики, глички, малки ножки, джобни, с които са се боли и наранявали по време на игра това са някакви метафори за по-непрецизни влизания ли? Не, не. Това е самата истина. Буквално имам предвид. Са използвали е, скрити в екипите си малки хладни оръжия, за да може да третират съперника си, когато съдята не гледа. Тига, бе, братле, сериозно ли, бе? Е, да. В смисъл, какво държиш си нощи? Да. И го вадиш и поразяваш. Ама това случило ли си и в българското първенство? Това се е случвало предимно на господин Аспаров. Предимно. Много са го. Така се нарича, знаеш, в състезателния език, много са го биели на терена, без, без да се вижда това от съдиите. Друг е въпросът, е, че някой са го виждали, но тази тема вече не е в моята експертиза. Аз за първи път чувам за това нещо. В да, да филмът и сюжетът на филма разказва доста подробно за отношението на властта към тази безспорно светла българска личност, но не знаех, че и в реалното българско първенство футболно преди 70 години това се е случвало. Има много тежки контузии. И на двата си крака, на един е особен. За тези контузии казва, че никой никога не си е позволявал в а, първенства, състезания и мачове навън, извън страната, да, а, да влиза нарочно в тази зона, в кръка му. Които всички знаят къде е контузен, но никой не си е позволявал да го прави. Само в българското първенство се е правил това нещо. Скачали само върху кръка, който знаят, че. От години не е, не е съвсем наред. Ако останем малко и на темата за футбола като цяло и, и, и този конкретен спорт, определено той доста се е променил. Като гледаш архивни кадри на Гунди, осъзнаваш как наистина тогава футболистите буквално се едно са тичали все едно на, на три бири. Наистина, изключително по-инертно, бавно, нетехнично. Занова си време, mm -hmm. сигурно е било нещо фантастично. Не го отричам. И в това в моите думи няма някакъв присмех да, или заклеймяване, но е факт, че тази игра се е променила изключително много. Много, да, не знам. Аз наблюдавам няколко колективни спорта, така отличен интерес. Футбол е един от тях. А, и то, между другото, не в най-висока степен, но не знам а, кой. А, не, бих, не бих могъл да дам оценка кой спорт най-много се е променил от тогава до сега. Футбола със сигурност е в топ-3. Има много правила с мене. Има. А, скоростта, на, на която се развива играта е различна, обаче, мисля, че това. А, основната причина за него е различният подход въобще към стратегията на игра. И резултатността сега е по-висока. Повече голове има в момента в футбола. Средно така, има повече, да, със сигурност. С повече от един и половина на матча, ако не греша. Но това варира от първенство до първенство и това е голяма промяна в резултатността, защото времето на игра е същото. И така. Има много, има много неща, които са се променили. Позволените работи, Непозволените неща. Поне вече футболистите. Картони не е имало в един момент. После се появяват. Да, и футболистите, важното е, че не излизат с нощчета да си да обаят противниците, както се е случвало преди, а ми... очевидно. В, в, в първенствата, които гледаме сега, не. Но не бих се изненадал в някои по-малки първенства да има и все още такива. В магията на нашата лига може да се случва. <laughs> да, не бих ги наказал с думите, да, но. Допускам, че е възможно в по-долни девизии. Ангел Дани, Емо Цани, Кремена, Борката, Ивелина, Александра, Данчо, Иво и Добчо, скъпи приятели, са хората, които подкрепят този канал най отявлено в платформата Patreon с нашия клуб Лъв. Ако искате и вие да ударите едно рамо и то да бъде на ежемесечна база, подкрепете създаването на това съдържание. То е направено с много любов и много труд и много старание, но не забравяйте, че всъщност то консумира време, усилия, нерви и електроенергия, защото в момента ме грее един прожектор и както се досещате, токът аз не си го произвеждам сам, а го купувам. Също може да подкрепите Каналът в Revolut, PayPal, с YouTube бутона Thanks и още по-готино би било, ако станете и членове с YouTube бутона Join. Членове на канала, така ще гледате и новите видеа, качени в него първи, преди всички. Добре, как всъщност ти намери някакви а, доперени допирни точки между теб и една от най-обичаните личности в българската история? Къде намери някаква прилика, ако можем въобще така да наречем. Чефон никъде. Никъде. Търсих много дълго време да намеря прилика и не намерих никъде. Намерих само едно нещо, което и се хванах за него. И това е, че доколкото знам и двамата от деца се занимаваме с различни колективни спортове с топка. Баскетбол, волейбол и футбол. На мен в тия спортове минаше времето. С това се занимавах предимно, докато не се запознах с театъра, например, малко по-късно да. в юношеството. И това е. Значи с теб а, ще си говорим минимум половината от разговора, специално само единствено за теб, но първата половина ще бъде посветена на този велик българин, <laughs> така че Чудесно. да останем още малко на, на тази тема, защото ми е любопитно а, до каква степен успя да... Да проучиш всички източници, откъде черпа информация. Има ли много книги за него, дописки или футбол, футболни статии, предполагам, е имало архивни, които са ти изкарали. Откъде събра цялата тази информация за този човек? Освен Google. Защото с Google, ясно е, че всеки може. Google е опция за интелигентна справка и тя се ползва, но за нея после по-важното е, че има литература, която е издадена за, за, господина Спарухов. Тези четива, които са направили опит да са хубаво изчерпателни и максимално близки до това да са изчерпателни. Мисля, че са и издания с помощта на вестник труд. Това не е много сигурно, дали е така, но така смятам, че е. И тези издания се казват Гунди такъв какъвто не го познавате. В този литературен архив са издали много снимков материал, кореспонденция, писма и преки интервюта с хора, които са от неговото обкръжение. Съотборници, почитатели, семейство приятели. Тази книга и това четиво е хубава и подробна справка. Като когато намериш нещо, което ти е малко по-интересно от самата тази справка, може да се обърнеш към, към съпругата му, например, която беше достатъчно любезна да ми помага в това да дешифрирам кое, доколко е точно така както е описано в книгата. Да. Тя беше консултант на нашата дейност по пътя към снимането. Със сигурност. Тя, тя го познава най-добре от всички. Mm -hmm. а, има и много любопитни сцени в филма между Гунди, между теб нали съответно, и а, жената до него, той за това се казва и легенда за любовта в филма. Да, да. И се очаровах наистина в, в този прочит на тези събития. Може би тя също е Консултирала доста подробно за, за любовните сцени. Да, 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 тя консултирала абсолютно всичко. Според нея и нейното твърдение, тя така каза, дамата ще си го сподели сама, ако има желание в публичното пространство, затова с голяма доза неудобство, наистина, ти го споделям, тя каза, след като видя филма, че този филм вече го е гледала. Wow. Преди доста години. И с. Това аз от нейните думи разбрах, че нещата във филма правят реплика на действителността максимално близка. Колко хубаво! Образът е представен толкова ам, автентично и наистина, сега е момента, и да кажа, за, за пред моите зрители: ти си изключително естествен. Няма. няма Капка преструване. Има една смиреност, една скромност и в твоята игра, mm -hmm. и в личността Гунди като цяло. Защото аз си пуснах а, в последствие, след като изгледох, а, изгледах пред премиерата на филма, сега е момента и да кажа, че просто имаше моменти, в които, ей така, ми текоха сълзите, но се прибирам и веднага пускам видео на Гунди. Да. Mm -hmm. В които. Не той толкова да играе, да, да вкарва някакви голове, колкото просто да говори. Има едно интервю, в което той обяснява толкова човешки, толкова смирено, толкова. Абе, виждаш, че е един истински добряк. И казва: Аз разбирам хората, които толкова много обичат своя футболен отбор, но не мога да приема хулиганите, които трушат. Които зле поставят други, другите хора, които пък харесват други отбори. Нещо в този контекст беше. Абсолютно точно в този контекст е интервюто, което си гледала. Да? да, много се очаровах. Просто, защо не можем да се получим от толкова, м толкова правилна нагласа за футболното фенство като цяло от една от най-големите легенди в българския спорт? Защо тези. Крайни утра си и фенове не си го пускат това на репит по сто и всяка сутрин. Да осъзнаят, че не е ключа в омразата към другия отбор. Ключът е обичта към Твоя. Много добре разбирам привързаността на хората към а, техните любими клубове. Много добре разбирам и съпричастността към спорта и това как се движи техния отбор в класирането в момента, как се е движил преди, как а, смятат, че трябва да се движи в бъдеще и а, емоционалността на тези хора е нещото, което виждам и гледам по терените и спортните затворени зали за другите спортове, откакто от дете. И смятам, че това е явление, което м м много трудно може да бъде спряно. Защото любовта към спорта и увлечението ти и как изразяваш това не е въпрос на адаптация към днешния ден или и не към нормите. На разум. М да, това е увлечение, което което е емоционално увлечение и, и го разбирам. Знам със сигурност, че ето това, което сподели за едно негово интервю: думите му по този адрес и мнението му по тази тема, ще бъдат малко по-достъпни след като филма излезе. И ще бъдат достояние до повече хора. Сега, как те ще трактоват това мнение, е отново техен а, избор. Избор. То наистина това е една от каузите на филма всъщност. Да. Посланията на, на този човек да достигнат до повече хора. А, понеже не успях да намеря много интервюта негови, това е може би сигурно единственото, което гледах. Ще ти изпратя още две-три филма. Да, кажи ми някои култови негови такива разсъждения, които той е успял да каже в а, прохождащата българска телевизия тогава. Когато играеш за България... Не си играй. Това е нещо, което съм запомнил от него. Страхотно е това. Ще ти изпратя едно интервю, в което пред телевизията, предполагам националната, не знам, казва, споделя малко повече за неговите бъдещи амбиции след приключването на футболната му кариера, Понеже като всичко в света си има давност. Това нещо. И за плановете на неговата съпруга. Споделям, че тя иска да стане учителка по един чужд език. А той учител по физическо възпитание. И двамата са с, с амбицията и мечтата да се ориентират към предаването на техните познания към по-младото поколение, което прави интересно впечатление към тогавашна и към днешна дата. Според мен. Със сигурност, а, определено. Дори да видиш, че това е един спортист, той напълно, напълно осъзнава, че на първо място в развитието на човешкия индивид е умствената дейност и образованието, mm -hmm. генерално. И това е наистина прекрасно. Боже, мили, представяш ли си да имаме само такива, е, такива учители по физическо от тук на Сетне, с такава кауза като този човек? Да, и е с такава подготовка преди встъпването в длъжност на учител, представяш си. А, Но. Да, абсолютно. Тези видеа, между другото, които казваш, задължително да ми ги изпратиш, да. понеже ще ги приложа в подкаста. Добре, те са в част от YouTube архива, така че лесно се намират, ще ги дам още сега. Ми, на мен ми беше зор. На мен ми остана в съзнанието само това, което той каза за футболните фенове. Сега много ми е а, опасно да коментирам много неща от филма, защото не искам да тизвам и не искам да издавам а, от а, сюжета, но пък ще коментирам някои неща, които ги има и в трейлера, очевидно. Кажи ви малко повече за футболните сцени. А, там наистина виждаме някаква комбинация от а, изкуствен интелект или много сериозен CGI Mm -hmm. в, а, в публиката или може би дори в движенията по много интересен кинаджийски начин се случва самото придвижване на футболистите. А, в а, CGI, който виждаше компютърната обработка, е в средата, която в кадъра се явява публиката и, и като цяло това е публиката и присъстващите извън терена, защото а, на стадиона по време на снимките. Използва се един стадион в град Пловдив. Абсолютно се досетих веднага. то няма какво друго да се използва. Той да. е супер автентичен. Стадион Пловдив. Да. Стадиона, стадиона не беше пълен с а, масовка. Стадиона беше с. А, на стадиона бяха поканени повече от 500 или 1000 души, които да. В последствие да бъдат умножени на екрана mm -hmm. посредством чудото на компютърната техника. Тези хиляда души на момент и друг път 500 в различните снимачни дни. Но това са много сериозен брой статисти. Да, кажем. да, това са много статисти. Това са много... За българска продукция е супер голям брой това. Разбира се, но планът е да ги направим 40 хиляди или 50 хиляди с компютърна обработка. И ето в това се намесва най-много CGI. И това, което си видял там. Uh, е този момент. Движението на играчите е uh, футболна хореография. Изцяло mm -hmm. направена е с помощта на много професионалисти и състезатели в футбола, които ритаха покрай мен. Uh, аз заставах в съответната позиция, в която беше удачно спрямо сцената. В началото играх с шестица в защитата. И в последствие, както сме запознати с историята, облякох и девятката, за да играе в нападение. Но ситуациите са правени изцяло наживо с помощта на професионални футболисти. Тъй като коментирахме, че една от големите сили на Гунди е удар с глава, да. ти го правиш по перфектен начин. Колко пъти си скачал така? А, за да, за да го направиш автентично. Много. И сам, и с помощ. Отначало напълно сам с а, въображаема топка и така насетен, за да може да се намери движението и силата. После с партньор, който хвърля различни предмети. Не е задължително да са топка. Може да ти хвърлят маси, столове, чаши, които да отиграеш с Ти твърдат да. така, че няма зор. И... А... И така, лека по лека, до реални центрирания в а, ситуация на нападение. Същност, понеже и аз съм играл в футбол, сега по настоящем играя веднъж в година, колкото да се засрамя от себе си и да а, ме държи до следващия матч, но какво е основното при а, удара с глава? А, има някакво интересно повъртване на едната страна, но има ли някой пинис, който можеш да, да кажеш, който си научил? Да, и ще ти споделя пинис. Номер и единствения вариант за успешен удар с глава, който всъщност съм научил от предания на господин Аспорохов. И то е да гледаш топката през цялото време, да не си затваряш очите. И когато я насочваш, да гледаш в посоката, в която я насочваш, след като я посрещнеш. И това е страшничко малко. Задължително е. Иначе не виждаш какво правиш. И. <laughs> да. Иначе другите важни неща са, са тайминга, да влезеш на време при центрираната топка. Не трябва да се избързваш, защото ако избързаш. Увисваш в, във въздуха, в, в, във въздухата, после и в полето, което означава, че пропускаш възможността да изиграеш топката изненадващо. Трябва да влезеш малко след като тя е центрирана и е тръгнала да лети, за да я хванеш в крачка и да можеш да излетиш над защитниците. А за центъра на челото ли искаш да удариш? Зависи как, от къде идва центрирането, но да. Най-често. Просто е... много зависи от къде идва центрирането. Винаги съм се чудил това, дали всъщност ти удряш топката или топката те удря теб. Защото то е едно наместване, дето... Комплексно е. Има случаи, в които топката удря И това е... И, ама пак вкараш Не поправим просто. Няма... да, ама пак можеш да вкараш. <laughs> да, можеш, но е въпрос на късмет. По-скоро гледаш ти да удариш топката. Да, защото добре, тя се засилва така, идва към теб. И, а ти трябва ли някакси да завъртиш да. На... назад, да. за да можеш да удариш? Да, врата играе много голяма а, роля е, в насочването не. и силата на отиграването на топката, защото с мускулите на врата пренасочваш инерцията и движението в избраната от тия посока. Приблизително в избраната от тия посока. Да, горе-долу нещо такова Даже идва от цяло тяло, може и от кръста, с ръцете. Иха, yes. Много яко. Това е нещо, което никога не съм правил дори да, да, да играя в футбол. Дайна да, на те... топка. Е, нямам, да. нямам. Ма ти можеш с маса, сега ще бъде една маса и ще го направим. А, ох, много яко човек. Какви неща можеш да ми разкажеш наистина. А, относно килограмите, mm -hmm. а, за да влезеш във формата на гунди, ти по принцип си спортуваш, но все пак си минавал през някакви диети, режими и така нататък. Е, да. Съвсем нормалните обичайни неща, като ме посполетя обаждането с предложението да изиграе в един момент, един ден господин Спарухов. Това обаждане ме намери на 61 кг някъде телесна маса. На Наръст... 61 кг. Mm -hmm. На ръст Ти? От... Аз, аз да. Ту... А, като бяхме студенти, това в общи не се случва, ти помниш тогава. От 61 кг mm -hmm. тръгваш. Това ти е началната точка. Да. Колко достигаш? 96,5 мисля, че достигнах. Как си го постигнал? Тежести се храних добре, се хидратирах добре. Сега има и подробности, но те са ясни за, според мен, за аудиторията. А дойде ли диетолог, който да ти каже, сега от тук насетне ще ядеш това, за да заприличаш на Гунди с тази идея? Или това си беше лично твой прочит на събитията? Не, това си е мой прочит на събитията. Не е имало диетолог и такива експерти не са били намесени, защото, когато започна подготовката, накратко ти отговарям, защо да, да, да. не е имало. Да. Сигурен съм, че. Тези неща са възможни, но при мен и при нас не бяха. А, когато започнах подготовката си за ролята, въобще не е било ясно и сигурно дали такъв филм ще се снима, дали ще бъда аз изпълнител в този филм а, и кога би могло да се случи това нещо. А ти се готвиш без да знаеш, че ще снимаш окончателно? Да, разбира се, защото не е провеждан нито кастинг, нито е направена а, протоколната проформа, срещи с а, продуценти, с бъдещ екип на... А, Нищо от това не беше ясно. Единственото пожелателно споразумение, а, словом, беше между мен и сценариста на филма, който прояви интерес да започне да пише. Ако аз проявя интерес един ден да, да изиграя това, което е написал. Павка, това е супер рисковано. Да, но какво толкова? И говорихте за килограмите. Бяха да. 61, стигнаха до 96. След което прочетох няколко спекулативни жълти статии, в които се спрягаше името на друг артист или на други артисти, които може би ще имат възможността да изпълняват тази роля, което ме оплаши и преждевременно, не точно преди снимките, а над година и половина преди снимките, влязох в така наречената Кът сесия и започнах да чистя а, до килограмите и състоянието и физическата форма средната. Физическа форма, защото ние обхващаме 12 години от периода на да. господин Спарухов, от живота му. А, средната му физическа форма, изчистих до нея. И, и държах така около година и половина, докато дойде време за снимки. Още дори не се бяхме разбрали и юридически как ще стоят нещата. Просто се оплаших от тази статия и сметнах, че ме намират в а, състояние на. Запуснатост. А, на. Ми, Както да, както искаш го трактове, бях а, повече в тежестите в штангите и трябваше да извърша кът но беше планиран за непосредствения период преди снимките, а не година и половина преди това, защото ти да държиш такъв кът и примерно под 10% подкожни мазнини е упражнение, което определено не е за мен. То не е за... Това е за, за атлети, не е за... Брати и сестри, 66% от вас все още не са се абонирали за YouTube канала Чефо. Ще ви замоля, ако харесвате това, което създавам, ако искате то да остане независимо, цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка и гледайте винаги новите видеа. Първи, преди всички. Веднага, моментално, когато се качат. Благодаря. Ти какво се плашиш, бе, приятели? Нали сценаристът ти е казал, искам да го правя с теб. Може му звъннеш, да му кажеш, бе, брат, тук има една статия. Виж, не знам какви или не са не. разумните причини покрай това. Не. Аз ти споделям наистина как се почувствах, като го видях, защото бяха минали вече 4 или 5 години от моята подготовка Ма. И, а, и... се притесних. Но, да. мисля, че в общи ли е нормална реакция. Но това а, притеснение е нещо, което а, даде хубав резултат. По-бързо бях готов с целия кът. А, бях готов да започна работа в подходяща форма, за да се намеси и футболен тренер, с който да започнем хореографирането много на време на футболните сцени и беше добре да съм вече в осреднената форма на господина Спарухов. Знаеш ли, аз съм чувал за много актьори, които се готвят усърдно за своите роли, месеци, дори може би години, но не съм чувал за актьор, който се готви 6 години за роля, без дори да знае дали ще игра или не. А от това, което ти ми казваш, разбирам, че е бил точно един такъв период от живота ти. Да, без, без коментар. Точно това беше периода. Фантастично. Случват се всякакви неща в живота на хората. Това не е най-. Не е най-любопитното. Да, но интересно е сега, като разказвам, ми се струва любопитен етап. По-любопитно ми беше самото подготвяне сега, причините, обстоятелства да. около него. Сигурно бяха рисковани, но О, то без риск. Колко килограма закрепи накрая за, за снимките? А, имах вариация в килограмите. Гледах да започна. Сюжетостроенето на филма, което засяга а, късните юношески години на господина Спарухов, на форма от 78,5 кг. И да приключа сюжетостроенето, което е 12 години по-късно от а, да. началото, а, възрастта му тогава е 28 години, и да го приключа на малко под 84 кг. Mm -hmm. Тоест, от... ти си променил своето тегло и по време на снимките. Да. Те колко време бяха? Едно лято. На 23-та година през юни и юли месец заснехме филма. А коя година, извинявам? 23-та. 23-та. Това миналата. е миналата. година. Да. Тоест ти пак за около месец и нещо трябва да качиш няколко килограма. Постарах се да го направя и беше постигнато следях си формата и нормата на кантар и така нататък. Да. Не, не, виж, това е нещо, което а, простото Око няма много да загледа mm -hmm. и няма да му обърне такова внимание, но тук говорим наистина за невероятна дисциплина и бих казал дори холивудски професионализъм. Това е абсолютно задължение, според мен. Не знам дали е професионализъм, но това е задължение. Защото ти споделяш, че окото няма да го види, обаче а, сетивото ти, което гледа киното, което не е само окото, окото го приема, но сетивата, които се възбуждат, от това са много повече. А, всички сетива в комплекс ще усетят, ако такава разлика няма. И ти, докато гледаш, ако а, не видиш,. Една идея по изпит и слаб юноша и една идея по стабилен мъж на 28 години, ти ще усетиш тази разлика и затова беше направено. Прав си, прав си. Беше затова. направено. Да, наистина в първите сцени на филма си доста по-вталеничък, mm -hmm. съответно без някакво космение по лицето в последствие. То това е магията на киното, започва да ти променят дрехи, прическа... На... А, да. а с говора, имаш ли там нещо, което да а, гледаш, да регулираш, да, да си малко по-фриволен, да кажем, като юноша и малко по-твърд, като по-възрастен? Да, а, речевата характеристика, както от моята към тази на господина Спарухов, търпи сравнително голяма промяна, така и има и вътрешна промяна от юноша към по-възрастен. Най-чисто, просто и техническо казано на актьорски язик тембъра постъпателно се смъква с много малко в всеки следващ месец или година от сюжет странето. Звучи фантастично, наистина. Аз... Задължение е професия. Абе, задължение, ама не всички хора имат този усет. Дори аз съм снимал някои неща, да, не съм. си. снима не... пътя към Коста Делна Да, преди 10 години. А, това беше първият филм тогава. Точно така. Благодаря ти, че напомни. Там не е имало такова сюжет, устроение в периода на 15 години или примерно 12. Но дори не съм си давал сметка, че всъщност ти можеш да регулираш както визията, така и гласа. И това е. Отново една работа, до която уважаемият зрител не достига. Той подсъзнателно достига, mm -hmm. но не и съзнателно да си каже, ти представяш сега този човек, как си регулира гласа. И във всяка сцена той трябва да е толкова различен от предишните. Да не говорим, че една от сериозните трудности в киното, според мен, е точно това, че нещата не се снимат хронологично. Да, точно така. Нека да обясним за, за хората. От какво се поражда трудността тук? Хронологичното снимане на един филм, на една лента, кинолента би означавало да всяка една сцена, както я вижда зрителя на екрана, да е заснета точно в тази а, периодичност. Първо да е заснета сцена номер едно, след това на 2 юни да е заснета сцена номер две, на 3 юни сцена номер три и така насетне. Има, а, има пъзелово разбъркване в подредбата на графика на снимане. Което разбъркване е провокирано от много обстоятелства. Времето, атмосферните условия и други, да не ги изреждаме, причини. Затова често нехронологичното снимане изисква заснемане на сцена, която е от средата на филма, в самото начало на снимките и, и така нататък. Докато в нашия случай обаче беше предвидена максимална съобразителност с това. Тя не беше до край, но беше максимална. И сцените се снимаха в а, почти хронологичен ред. Почти. Да, защото наистина ти като персонаж се променяш супер много визуално. Да. И то ще е абсурдно да дебелееш 3 кг за една сцена и в последствие да трябва да ги смъкваш. Ти ще поудееш. Така е. и Точно тези неща бяха внимателно преценени и а, неприятности или трудности от тая гледна точка нямаше. Сцените, които не са снимани в пълна хронология, много често не са свързани с мен самия. Някои сцени, в които не участвам, са заснети в началото, в края на снимачния период, но са имплементирани в средата на филма и така нататък. Да. Коя беше първата сцена, която ти засне? Няма как да. Първата сцена. Не я помниш. Която заснехме, беше в много ранния. По-скоро в късния юношески период на господина Спарухов, с неговата любима Лита М -м -м. преживяваха красив ден. Красив Бяха на среща. Да. Да, си. Не могат да използвам по, не, повече е. от това, за да, не, за да не издавам какво точно се случва в филма. Но... Точно така, да, да, да. Това е един от моментите на, на, на тяхното начало, на, на тяхното запознанство и така. така. Същност много ми допадна точно а, този а, прочит. Една човечност е едно а, усещане за комуникация с противоположния пол от отминало време. И изпитах истинска носталгия за нещо подобно. Примерно, когато чета историческия роман на Захари Карабашлиев Рана, който да. обхваща периода на царска България а, и добруджанската епопея по времето на Първата световна война, там също има един любовен, а, ще да кажа триъгълник, но да кажем любовни отношения между момче и момиче и по същия начин а, там усетих точно това присъствие на времето, в което се случила тази комуникация. И, и, изпитвам наистина носталгия за време, в което аз не съм живял. Виж колко е интересно. А, абе, не си живял, но 90-те години имаха своето малко наподобяване от отражение, отзвук. Имаха, имаха отзвук 90-те години на, от 60-те и 70-те, според мен. Да. Особено в а, култури и градове, които бяха. По-малки. Като Варна, например, и като Русе, например. Да, твърде. Имаше усещане за имаше усещане през 90-те години, което се промени и вече не е същото в а, през този век. Моите спомени са такива. Всъщност да ти кажа, ние сме, може би, последното поколение, което не е тотално завладяно от дигитализацията и а, социални мрежи, и цялото това бурно развитие на интернет света. Наистина, аз помня някакви неща, които са по-близки дори до детството на, ако щеш и на Великия Гунди, отколкото до детството на сегашните деца. Ние сме играли на лимки, бягали сме на стражари и апаши, криеница и прочие неща, които са правили и моите родители едно време. Както отбелязахме по-рано в нашия разговор за това как футбола, например, се е променил от 60-те -70 и 70-те до сега, със същото темпо се променят и останалите за обикалящи неща. И предполагам и на нас. Може да ни се смеят за това, как бавно сме си играли. <сък> Между другото, на те попитах съпругата на, на господина Спорухов, казвал ли ти с какво се е хранил той? За хранителния му режим. Ти опита ли да го наподобиш и него? Не. А, хранителния режим не съм опитвал да наподобявам на господин Спарухов и има причина за това. А... Господин Спарухов е на терена на Зеления Кирим от сутрин до вечер цял живот. От дете. Времето, за което, макар да изглежда много, 6 години или 7, в които съм се подготвял, те не са цял един човешки живот, а са четвърти или петина от моя живот. И от тая гледна точка, хранителният режим трябваше да бъде малко по-суров, отколкото е бил неговия, за да ми стигне времето. Какво казвам, като имам преди малко по-суров? малко по малко подправки. Без излишна сол, даже никак. Риба, броколи и до там. Боже мили, като чуя без излишна сол и тук нещо започваме. Дави, защото а? А, ми се случи в Reality Survivor да? да трябва да ям шепа рис без сол, понеже и морето не беше наблизо. Сров. <рък> Базикам се. Айде, сварихме го. Но това да ядеш без никаква сол е едно от най-гадните неща, които може да си представи човек. Ти не може да се наедеш по абсолютно никакъв начин. Просто пълниш нещо, въобще не си сит, ни ти е вкусно, ужас. Така ли се храниш толкова време? Ами да, солта задържа малко хидрат и това... А ти трябва да чистиш. Да, не беше подходящо в случая. да. да. А, но пък и не ми отговори на въпроса. Съпругата на Великия Гунди казвал ли за какво се е хранил той? Знам някои неща, любими, които е имал, но те не са, не са били част от моята диета. Да. Тя... Кажи някое, че ми е интересно. Айриан, баница, домашни. Ах, че сладко. Мога ти кажа и какво не е ял. Да. Лук, харпаджик. <laughs> не е обичам. Боже. Много се впечатлявам от такива неща, защото това някак си ам, очовековечава тези идоли, тези светли личности от историята и да видим, че все пак те са едни земни хора, нормални хора. А, даже така като бях чел веднъж а, автобиографията на... Тоест не е автобиография, то е дневник на Стамбулов. Издадена на обхващаща периода... На една-две години по време на неговото премьерство, нали, на, на България, мисля, че 86-87 или 88-89-та нещо такова, та имаше сцени, в които Стамбулов описва как сяда да еде, и какво си слага на масата. Защото това си мой дневник, той си го пише за себе си. И беше супер, супер интересно човек. Да си представя наистина този величествен българин, как е седнал и е ял Буквално като нас. Да. То, затова така грейнах, като си представих как в момента нали, Гунди си купува баница или пива от Аяряна. Това е супер, супер яко. А, като заговорих за хранителен режим, свързан с господина Спарухов и въобще и прочие, се сетих за тяхното пътуване за Световното първенство в Мексико. Където... 68 ли беше това? Световното ли? Да, 70. 70, а, да. Където средната надморска височина на терена, терените, където ще се проведе е 1500 метра надморското равнище. Затова подготовката на момчетата се счита за най-подходяща да се извърши в България на 1500 метра надморска височина. Това тук... Белмекен. Трябва да е Белмекен. Трябва, да. трябва да е това. А, разликата обаче е, че там, където ще се проведе първенството, температурата на Сянка е 42 градуса, докато горе в България на 1500 метра не е. <рък> Влагата също е различна и някои други по-малки фактори са различни. Звучи като да играеш в Ада. Подготовката е сгрешена. От назначили от Академията на науките тогава има екип от Академия на науките, който дава референции къде трябва да се направи, Тоест т.е. допускат грешка според мен. И момчетата преди да се явят на това голямо състезание и формат, загубват част от физическата си форма и мускулния си капацитет също е променен и изгрешен тренировъчния режим на капацитета на дроба, на дишането им. Те са и доста променени тогава начина по който изглеждат. В интерес на истината, 70-та година и наближаването на 70-та година е един по-късен етап от живота на господин Аспаров. По-късен, т.е. малко преди неговия злощастен край. Около година и нещо преди това. А, тогава Логично са най-напредналите техники за заснемане. Максимално късно от неговия период на живота. Да. Има много останали архиви, снимки, журналистически и всякакви от този сегмент от неговия живот. 69-70-та година. Когато се готвят за Мексико. Mm -hmm. И когато и отиват до там и така насетне. Да. Не само неговия, и на целия отбор. Момчетата тогава са променени и не са в физическата форма в която осреднено сме свикнали да ги виждаме в архивните кадри. Имат промяна. Видима. От слабна са? Видима промяна. Mm -hmm. Дори на черно-бели снимки. Да. Тази промяна може да се проследи през справка с средната форма килограмите на състезателите в предишен сезон. И тази, която е архивирана и записана в постъпването към този формат световния състезанието. Има грешка допусната от страна на тези, които са дали референцията къде е да се тренира. И всъщност това ни коства качественото представяне на форма, нали така? Аз съм 100% сигурен, че е това. Основна причина за а, представенето, което можеше да бъде. И по-добро, но да не забравяме, форматите на световните първенства от тогава до сега са променени, броя отбора, отбори, които участват са променени. Тогава това са световни финали. И отстъпление от а, тази истина просто няма. Те отиват на световни финали да ни защитават в света на футбола, разбира се, и постигат чудесни а, резултати. Не се прибират с а, заслужена победа и очакване, Напротив, но. Според мен са имали възможност да го направят и да го постигнат: знаеш ли, можем ли да направим една съпоставка? Колкото и ам, да ти се струва на някакви привидно две толкова различни величини, но една бегла съпоставка на футболистите тогава и футболистите на националния отбор сега. Защото правя а, Паралел с лошо наше представене на първенство, примерно преди 20 години в Португалия. Ето, че в Мексико също не сме се представили цветущо, но се чудя. И вие сигурно сте коментирали по време на работата за филма. Как ги е посрещнал народа? Дали ги е разкъсал по този начин, по който в момента сме свикнали да разкъсваме нашите футболни национали, когато не играят добре? Не, не мисля. Прибирането в къщи след участието в такъв голям формат от народа, доколкото съм запознат и съм имал достъп до тази информация, е било браворно. Самия факт, че по информационните носители радиоточка, който е имал телевизор, халал, да, а, че чуваш имената, че чуваш български фамилии. Че чуваш български фамилии, които са в атака, още повече, че отбелязват попадение, че излизат на такъв световен формат, е. Това е събирало всички пред а, информационния носител. Така че не. На въпросите народа, независимо от прибирането, ги е посрещал добре. В основния, масов смисъл на това изказване и твърдение. Знаеш ли защо си мисля? Знам, че властта не ги е посрещала добре. Ли? Да, властта е консумирала техните неблагополучия с удоволствие, защото е имала възможността да стъпва върху тях, за да докаже, че и те са хора и да спре боготворението и култа към тях, защото са го намирали за опасен, ако продължи да расте. Тук отваряме много по-голямата тема за режима като цяло, която буквално след няколко минути ще зачекнем. Само искам да довърша, понеже съм си още в мисълта за футболистите и разликите между днешните футболисти и тогавашните. Отчитам, че е възможно нашето негативно отношение към резултатите на нашите футболни национали да е също заради техния начин на живот и това колко е показен той понякога и колко понякога, не винаги, не за всички, но колко той е потънал в порок. Нали, ние като чуем футболист си представяме какво? Чълготеки, множество жени, татуировки, алкохоли, всичките тези неща, и, и, това на нас ни е вече а, в народопсихологията. Чуем ли футболисти, представяме първо купона в дискотеката след мача, а не играта на терена. И се замислям дали тия хора, които са ни представили 1970 година в Мексико, са имали този начин на мислене да отидат веднага след мача да се забавляват, например. Много е деликатно да опишем нормата, формата и рамките на думата забавление, защото сплотеността на националните и клубни наши отбори тогава, съставените през годините национални клубни отбори тогава, те са, имали, те са имали интересът и желанието да се забавляват заедно помежду си много. И техните контакти с артистичните среди са били големи и силни. И забавлението е било част от а, тяхната практика. Затова казвам, че е редно да сложим някакви рамки на това, как се дефинира забавлението тогава и сега. А може би не е било толкова показно? Категорично не е било. Целта на толкова обичаните момчета тогава от състезателните клубове, някои от тях и от националния отбор. Обичата към тях е, се изразявала силно и постоянно. Те са били в радиото и често на екрана, а хората са се стичали на стадиона, за да ги видят. И като публични фигури те са били една, основната, една от основната бройка публични фигури тогава. Сега са много повече публичните фигури. И тази любов или интерес се разпръсква към много хора. Тогава не са били много. Те са били една основна съставна част от всичко това. И интересът насочен към тях е бил огромен и е бил ежедневи. Затова смятам, че доколкото съм запознат, голяма част от тях са подхождали с с опит да се скрият повече от публичност, колкото да добиват така. Защото за тях е било силно ежедневи и не са проявявали интерес към това да се знае толкова за личния им живот. Да, и честно казвам, това ми липсва. Аз самият доста се самоцензурирам дори когато ходя по улицата. Независимо, че не съм тук а Мик Джагър или някой супер световно известен човек, но знам, че има хора, които ме заглеждат Наистина, всячески се опитвам аз да, да не показвам някакъв лош вкус дори, ако щеш по начина по който стъпвам, да не говорим вече за излизания по нощни заведения, препивания и всякакви такива показни, неприлични, непристойни поведения. И просто отчитам като любопитен паралел между поведението на популярни личности днес и може би преди години. Не съм живял тогава, не знам. Наистина, във филма доста добре е отразена епохата, според мен. И мнението ми е, че наистина можеш да извлечеш доста от кадрите на филма. Та... Добре, няма повече да задълбавам в а, тази тема за, за разлики и прилики между футболисти днес и тогава, и публични личности днес и тогава. Дай малко да минем отново на темата за отношението към а, Георгия Спарухов през годините. Виж, обаче, какъв парадокс. Как е възможно наистина един такъв строй, който а, поне привидно бута успешните напред, защото те а, ще прославят нашата страна и така нататък, всъщност подмолно прави точно обратното. Виж, измеренията, до които достига привързаността на българите към господина Спарухов тогава, няма аналог. Мисля, че всяка една власт, независимо кога, каква, защо и в какъв контекст, би следвало да има предвид такива хора. И не просто не го трактовам като странно, а го намирам за задължително. Това е власт. И тя няма как да е такава, ако не се съобразява с най-големите фактори в страната. Големите фактори са търговията, транспорта, туризма. Те оформят нашата економика. Огромен фактор е общественото мнение. Защото общественото мнение, ако е единно, има възможността да променя самосиндикално съобразяването с силата на и капацитета на любовта към една личност от спортния свят тогава е задължително от страна на хората, които се занимават с политика. Според мен. Да, и наистина това е супер впечатляващо как може да отида толкова много хора на изпращането на Георгия Спърхов. Това е, може би, най- не може би, най-посещаваното погребение е в историята на България. Със сигурност е това. Няма друго такова. То просто не е имало друго такова, да. Тоест, искам да кажа, ако имаш колебание в това, че казваш това, може би едно от най-... Не се колебай. Със сигурност е така. То си е... Архивирано е, документирано е, че е така. Около 500 хиляди души. Нали така се М -м -м. коментира? Да. Де? Половин милион души да минат. Колко дни са се изреждали да поставят цвете на останките, а, слените. Това е продължило повече от седмица. Да, да и властта си е била доста стресна от това. Така или иначе вече е било късно да се опасяват с каквото и да е брат. Да, да. Ти смятай наистина как може една такава светла, чиста личност да, да поведе народа в нещо по-смислено. И това е нещо отвъд властта. И това се отнася дори, дори към днешна гледна точка, ако имаме толкова смирен, добър, старателен, талантлив човек, защо да не може той да, да посочи правия път на, на всички нас? И защо да няма една такава личност? Може би не е добре да казвам, защо да няма нов Гунди, защото той е един, но този м м тип на човек на мен ми отсъства в нашето общество с неговите характеристики. Знаеш ли, не съм убеден вече в а, а, това, че не е за добре колко отворени са нашите граници, границите на обществото и нашите териториални граници. Ние сме граждани на Европа и на света, можем да сме навсякъде по всяко време. Достъпът до образование и езици е широк пълен Изчерпателен. Може да учиш, според мен, каквото пожелаеш. Мисля, че много хора може да срещнеш с улиците, които говорят повече от един чужд език. А, съхранението на обществена, национална и прочее идентичност е любопитно, интересно и, и мен ме забавлява. Но нормите и това, към което отиваме в момента, е малко по-глобална цялост, която предстои да се разгръща в потенциал и размери, които не сме виждали до сега. Никога не сме виждали до сега. Да, абсолютно прав си. Много е интересно. Много е интересно какво ще станете първо с целия свят. А, но пък и не трябва да живеем в миналото. Защото пък ако сега затворим границите и си казваме тук няма идваш да живееш в София, трябва ти Софийско жителство. Как да стане? Меко казано, да, би било. Би било абсурдно. Просто трябва да прегръщаме бъдещето, каквото и да е. Той да се стараем да го подобряваме. Добре, кажи ми, защо трябва всеки човек да отиде да гледа филма Гунди? Независимо от неговото футболно пристрастие. Защо трябва всеки българин да отиде да го гледа? Гледах филма преди два дни и ми хареса страшно много. Това е моето откровено мнение. Гледам суперно кино, гледах този филм и е най-хубавия филм български, който съм гледал. Да, ами аз, аз мога да потвърдя, наистина. Но искам и да уточним точно това, че не е нужно да си фен. На футболния отбор Левски, че да, да трябва да отидеш да го гледаш, според мен, за феновете на Левски, това ще бъде уникален подарък а, и не мога да си представя емоцията да гледаш нещо подобно, когато наистина живееш с този отбор в сърцето си. Но дори когато си просто българин, аз също се преживях до такава степен нещата, че се повтарям да кажа: имаше два момента, където просто е така съм текал в а, киносалона. И, и, и ти благодаря, и ти благодаря за автентичната игра, защото наистина аз дори не мога да си представя, никой в България не може да си представи какво е да си в твоите обувки. Ти единствен от 6 милиона и малко в цялата история на България си имал шанса да изиграеш този човек. Това е наистина фантастично. И аз го чувствам като много приятно. И каквото мога, ще разказвам по темата, ако въобще някой се интересува от това. <същ> Ма така, като ми отговаряш, все Не... едно гунди ми отговаря. Толкова смирен, толкова хрисим. много ти благодаря. Наистина е удоволствие. Добре, аре толкова за гунди. Дай си поговорим малко за Павел, Павел Иванов. Искаш ли? Добре, ай. Малко така да, да, да разберат хората пък, ай. що за човек си. Ние с теб се познаваме от... А... Чакай сега, малко да ай, се ще поговорим кажа, за си мен. Познавам. Ай, кажи ми. Значи ние се познаваме от около 16 годишни. Това е преди около 15 години. Срещнали сме се за първ път в град Шумен. В Шумен се прави един, не знам дали до ден днешен продължава тази традиция се прави конкурс, свързан с унгарската литература. И там ние, като Запалянковци, искащи да станем артисти, още от юноши ходихме и учихме текстове от унгарски автори. И а, комисия оценяваше нашите там изпълнения и ни раздаваше големите награди. А, там комисия в годината, в която се явихме с тебе беше Джоко Росич. Да. И а, това за мен, идвайки от Русе, беше основна причина да искам да отида да... Там да представя Ози... някакъв текст, или какво, аз не си спомням. прозвичен текст ли е бил, нямам представа. Но тогава сме се срещнали с тебе за първ път. Да знаеш, ако не знаеш, аз ти припомням. Павка, това е фантастично, брат. Това е уникално, което ми казваш, защото аз имам съвсем друг спомен. Да. И моят спомен е по-нататък във времето. И в академията е вече ли? Не конкретен момент, а, който ми се е набил в съзнанието е, и ти, ти ми съобщи в чий класам. Клас съм. И то за, за това на мен ми е толкова толкова да. като толкова ярък спомен. Ние сме пред безграда, там където учат а, актьорство за куклен театър, а, близо до главната сграда, нали, на улица Раковска. И ти ми казваш, нали, да, че аз съм прият при професор Танковска. И това ми е останало в съзнанието, защото ти си човека, който ми съобщава това нещо, разбираш ли? Да, е, виж, ето това, например, аз. Ти си го забравил. Да, не си успял. Защото за теб какво е? Ти просто казваш на някакъв позната, брат, ти си в този клас. Бъг за мен е. Аз също точно преди секунда явно съм чел списъците и съм прочел аз самия къде съм прият. Видял съм ти къде спрети, съм ти казал, и съм бил под вълнението и на собствената си съдба. Да, да. всъщност при теб театъра идва на, на едно по-вторично ниво в твоето юношеско развитие. Ти. А, първо правиш стъпки в спорта, доста сериозно се занимаваш с. А... Да. да, и с баскетбол, включително и с народни танци. Колко години танцуваш? Много бях. Мисля, че ме ми приеха в а, ансамбъл, в който танцувах без това да е съобразено напълно с регламента на прием, защото бях на 5 или 6 години. Като започнаха, те взимаха деца от 8 годишна възраст, мисля, че. Uh -huh. Но брат ми, който е с 6 години по-голям от мен, вече беше танцор в този ансамбъл и удари едно рамо да ме вземат с връзки Шуроба на всякъде да, просто да. особено в а, а, ансамблите корупция пълна. Е то затова сме на този хал <сък> и, и така и малко по късно година по късно в първи клас почнах да се занимавам и с баскетбол успоредно и ми харесваше много за много. Това, за това ли всъщност израсна толкова аз винаги съм се чудил кой имаш предвид ми... Не, не е интелектуално, на интелектуално ниво... Вовси... Ясно, че нямаш преди това. Пазиш а... едно базисно такова. Даже подбазисно базисно <пазиш> бих казал да, някакви. Но говорим за чисто физически. Аз също много исках да, да порасна още малко. В 8-ми клас и аз тръгнах да играя баскетбол, ма не ще и не ще бе мамка му едно 7 6 и не мога да мръдна от там. Аз а... мисля, че тези митове и легенди покрай това колко растеш, ако се занимаваш с определен вид спорт или това са... Това не е вярно. Да. Баскетбола, волейбола не са спортове, които издължават по никакъв начин. Всъщност спортуването, да не намесваме пък тежестите, които се слагат върху гърба, ако практикуваш mm -hmm. и такъв тип спортове, са неща, които съкращават разстоянията между прешлените и по-скоро влияят в обратния смисъл. Но и знам откъде, и съм сигурен откъде идват тези крилати да. легенди. да. Идват от това, че атлетите, които в крайна сметка се занимават с волейбол и баскетбол, са подбрани генетически момчета, които са с ръст над 200 см, например. И това са хората, които в световен мащаб практикуват спорта с няколко изключения. Аз знам какво може да се каже в случая. И тези изключения обаче не забравяйте, че се броят на пръстите на едната ръка. Имам предвид състезатели с по-нисък кръст. Така че оттам идва този мит, но не е вярно. Не се расте от баскетбола, расте се от генетика. Разбира се. Добре, стартираш с народни танци. Кога идва баскетбола и кога въобще се намества и театърът? Танците и баскетбола е ясно. Едните на шест... Танците на 6 години, баскетбола на 7. Театъра някъде вече към 14-та ми годишнина. Влязох в гимназия, си спомням, тъкмо, в математическата гимназия в Русе, където а, се запознах с. А, ученик от тази гимназия, по-голям от мен с две години, той е артист, казва се Стелиан Радев, много голям артист, който, О, промче, да, който работи в Народния театър. Сега може да го гледате, да проверите програмата и да видите какви хубави неща играе. Той се занимаваше вече с, с търсене в актьорските mm -hmm. дебри и ме насочи към кого да отида, ако искам. Да се занимая с това и отидох при когато трябва. Да, в а, театрална школа в Русе. Да, да. Театрална школа, да. Какво практикуваш в тази театрална школа? Питам те, защото аз също съм бил в театрална школа Тлучето в Барна. Златното ключе. Златното ключе, шаут-аут, разбира се. А, но там предимно се занимавах аз с отиването на конкурси, рецитал-конкурси. И някак си Чисто и просто тази автентичност, която ти трябва да постигнеш като актьор на сцената, ми беше малко по-чужда. Аз по-скоро се захранвах с любов към словото mm -hmm. и излизайки на сцена да виждам прожектори, да запаметя един текст, да го кажа както ам, така, повелява конкурса, но то не е да влезеш абсолютно в роля. Знаеш, то е рецитал конкурс. Докато помниш ли, при теб работата в какво се изразяваше? Да, спомням си. А, тази театрална школа първо ще е разделена около 4 или 5 театрални школи, които се водиха от един и същи човек, казва се Венци Петков. Той е а, артист в Русенския театър. От а, може би 35 години към днешна дата, може и да са 40. А, не ги броя. Той води в няколко средно общо образователни училища, както и към университета в Русе, школи актьорски. И независимо от това, че аз не бях ученик на съответните три средно общо образователни училища, както и на Русенския университет, естествено, защото бях на 14 години, въпреки това се отново на принципа на шурба джанащината, на мен ме беше направен жест и бях допускан към заниманията на тия школи. Той отделяше по около 2 часа, 2 часа и половина от сутринта до вечерта на всяка отделна от тях. И аз пътувах с него, с автомобила му. Той живееше много близко до нас, между другото. И започвахме деня в 10 часа с първата школа, на обяд се местихме в втората, след обяд в третата и вечерта приключвахме с университета. Заниманията бяха идентични във всички. В какъв смисъл го казвам? Венци Предлагаше за работа на своите ученици текстове от български и доказани чужди автори и драматурзи. Тези текстове се анализираха, разпределяха се роли и започваше да се репетира по роли, докато се направи спектакъл. Спектакъла в а, един определен момент, да го наречем по празниците или да го наречем преди лятото, зависи, излизаше със своята премиера и се играеше пред а, русенската заинтересована общественост. Нашите семейства, приятели и така нататък. Да. Правеха се текстове на Шекспир, а, а що се касае български автори и драматурзи, се правеха текстове на Йордан Радичков. Венци. Избираше от нас за коя роля е, ние ги учихме и репетирахме месец, два, три заедно, докато направим спектакъла. Този спектакъл не живееше само един път пред Русенската заинтересована общественост, а правеше и по едно или две гостувания в фестивали, като фестивала в Каварна, ако го помниш, фестивала във Враца, ако го помниш, бил съм, в Кузле, да, да и най-вратно да, си път, да. Уау, И там го играехме пред тамошната заинтересована общественост. И а, с това приключвахме живота на всеки един от нашите спектакли Знаеш колко ми стана носталгично в момента честно направо. И, и на мене. Много от принципите на работа тогава се доказват като. Успешни. Като не само успешни търся по-описателната дума за тях сигурно на намеря, или по-описателния израз, но се оказаха единствения начин да се работи успешно според мен. Сега. Брат, ти звучиш супер а, стерилно тук. Имам чувството, че говориш за някакъв период от живота си, в който ти си бил на 30 и няколко години осъзнат актьор и си е играл представление след представление. Боже, мили, аз съм бил на 15 и съм нямал търпение да отида с театралната ми трупа в чуж град, за да мога да направя първо напиване, за да е, евентуално да мога да прикоткам някое от момиченцата там. Или нещо такова? Да, аз ти казвам, от, от гледна точка на, на, на днешната дата и на днешния ден, аз сега смятам, че от практиката ми установявам, че тези методи, научени тогава за работа, да. са нещата, които реално ми помагат най-вече в момента. Колко представления си играл преди да влезеш в надпис? В Русенския драматичен театър започнах да... Сега това не знам до каква степен е законно, но, ама ви казвам, съм подписвал договори с тях. И аз съм имал, Яния не е лична карта. О, не, викам, викам. <съпичко> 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 е сега съм на 112. А, на... Разни граждански договори са били, какви са били, yeah. не знам. И там играех на професионално равнище срещу заплащане. И ам, имах, може би, не съм сигурен колко са, трябва да ги пребруиме така по заглавие, но вероятно са около 6 а... пиеси с... Човек, това е с, доста. С, с театъра професионалния, драматичния. За под 18 годишен е доста. Беше приятно. И а, с тези школи на Венци, за които ти разказвам, да. там вероятно имам още толкова или пък даже по-скоро към 10. Ние с него работихме доста. Това е много голям опит, наистина. Моя е малко по-различен както казах опит. Примерно имам в съзнанието си останал един момент, в който в Пловди в девети клас отивам а, и бях научил три разказа на О. Хенри един след друг и се събираше половин час на сцена плямпане, което пак от днешна гледна точка това някакъв пична има няма 13 години да го направи половин час да назубри някакъв текст и да го да. каже. Не е малко. Тоест, и аз може би съм добил някакъв усет за сцената, но определено твоя опит е много по-широко спектърен. Виж, не знам, аз съм сигурен само в едно, че съм много благодарен на Венци, който ми помагаше тогава и ми отваряше вратите, че да, така че да храня своя интерес. Да. Не ми затваряха вратите в различните училища, макар, че не съм част от тяхното школо. Mm -hmm. Можех да ходя и да ги посещавам и да се занимавам. Това ми беше интересно. Това правих. Добре, как ти понесе тогава ученето в надвис? Uh... Беше ли щастлив? Да, определено. Един от най-запомнящите се периоди образователни при мен е до сега много, много, много щастлив бях през цялото време. Най-вече от това, че имах възможност да имам контакт с моя художествен ръководител, нашия преподавател Стефан Данайов. Предимно и само с това ще запомням моето пребиваване в академията. Беше, беше страхотно време. Сега имах и много приятната възможност, приятните възможности да идвам и при вас във вашия клас на професор Снежина Танковска за да усетя и да разбера чудесния дух, дух там. И ме беше много приятно да идвам. Аз, между другото, е, няма с кого и няма и защо да съм споделял такива неща. Едва ли на някои съм любопитни, но на тебе ще ти бъдаш, защото ти си да. неин е студент. А, аз обичах да идвам там. Всяка година с някои от вашите режисьори, те бяха четири на брой, да, да. направя по. Е, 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 по една колаборативна дейност с класа. Обичах да присъствам там и, и им беше хубаво да бъда в този клас и да наблюдавам. За мен Снежина Танковска означаваше а, много и сам мога да си представям какво означава за теб. при положение, че си човек, който си бил с нея всеки ден, а аз съм я срещал в рамките на три кратки репетиционни процеса да. с нея студент, нищо повече. Снежина Танковска беше специален човек. Много специален. Да. Факт е, аз съм взел много неща и страхотни усещания към самодисциплина, поведение в живота на сцена, но пък по стечение на обстоятелствата бях изключително нещастен в а, нафис, а, но това е една по-различна тема, сега говорим за теб. Добре, а, ти си бил... Нагремена на вълната, така да се каже, тогава ли започват и първите шансове за младия Павел Иванов да се е, така изразява и да се представя на професионална сцена? Да. Тогава започнаха. А, Стефан Данео винаги а, е бил познат с това, що се касае живота му като преподавател имам преди. Е широко познат с това, че шансове се дават много на неговите студенти и когато се търси кадър, млад актьор за това, за онова, без значение, много често очите се насочват към неговия клас и той ги навигира на там, защото хората го познаваха, имаха контактите му а, и се доверяваха на това, че а, води актьорски класове и може да препоръча. Той го правеше това, за мене го правеше много. Например, още в началото на нашето образование, може би беше в втората година, той ме изпрати в Народния театър с препоръка да изиграя роля от пиеса, за която нямах изпълнител, нямах млад артист. Да. Затова на базата на неговата препоръка, а и факта, че неговата племенница е част от това заглавие и работа върху него, станаха нещата, че ме пратиха там да, да работя. И по този начин аз започнах работа в Народния театър. Колко яко. Това си едва втори курс. Да. Той ме изпрати там. Няма как някой да погледне и да ти обърне внимание а, и да ти предложи а, работа върху проект или каквото и да е, ако а, не те насочи, не го насочи Стефан Данайов към това. Каква ти беше първата роля в Народния? Кен Лудвик е драматурга, комедиограф американски. А, оригиналното заглавие на пиеста Няма значение какво е. При нас се казваше Лунатици лунатици е пиеса за ситуационна комедия, която разглежда кратък отразък от динамичното ежедневие на артистите зад колисите, на които им предстои скоро да излязат с представление, с премиера. Аз играех менеджера на тази трупа който беше принуден и да изиграе една от ролите в вечерната премиера, защото с а, артистът стана злополучие. Да. Бе, така те слушам. Бе, така ми става хубаво, че някой е преживял това, което аз съм искал да преживея. Наистина, за мен театъра винаги ще остане една любов и аз може би в един момент така ще ми се стекат нещата в живота, че отново ще искам да стъпя на сцената, но по пълноценен начин, mm -hmm. защото м моя опит до тук на театралната сцена е може би малко по-злощастен. Срещнал съм такива хора, които не са запалили тази искра и някакси за съм решил преди вече 5 години да тръгна по малко по-индивидуален път и да правя нещо малко по-различно. Но определено ми става едно много приятно да те слушам, защото това са едни неща, които копнее всеки един млад артист, всеки един човек, който иска да се докаже, а е факт, че ти си страхотен работохолик и ти си оказал неведнъж в своя интервюта. Това, което ти споделих до момента, беше свързано с опита ми в uh, репертуарния щатен театър. Има и много други истории, свързани с младежкия, с Сълза и Смях и, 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 и така нататък. Ти натък, натък. си уваршал но... всичко, имам чувствата. И, <сър> и сатирата. Но, но, Uh, влизам в диалог с тебе на база на това, което каза преди малко и последно. За мен не приключва и не започва там театъра въобще. Авторството в театъра и частните възможности е това, което събужда любопитството ми в момента и в последните няколко години, между другото от моя професионален живот и да. интерес. Да. И ако случайно не си попаднал на хората, които да запалят искрата в тебе, а напротив, мисля, че имаш пълния ресурс и капацитет. Ако някога се сетиш пак, ако имаш свободно време и ти се занимава, ако ти е любопитно и така нататък, да събереш екип около себе си, с който да направиш точно това, което искаш. И това по никакъв начин не зависи от а, странните приеми на, на, средата. на средата, на държавните Yeah. Театри на театър, генерално. А, ти сам можеш да бъдеш това, което пожелаеш. Както си събрал екип тук, за да правиш това, ако някой ден пък ти е любопитно, както сподели, че може би ти се заражда понякога такова желание, можеш просто да събереш екипа и да го направиш. Всичко е отворено, пазарът е отворен за тия неща. Прав си, ние най-малкото сме от едно котило с теб. Ние малко или много разсъждаваме по един и същи начин за, за тези неща и за изкуството като цяло. И е много важно тук да кажем какво всъщност е основното като движеща сила или какво би трябвало да бъде на един артист и актьор. И това е наистина какво искаш да кажеш на сцената. А, какво е твоето послание? А, това. Мое усещане за послание, се опитвам да си го прокарвам и в работата, в интернет. Ти имаш ли си нещо такова, което да те да те води? Кое е всъщност това, което те кара отново и отново да излизаш на сцената? Защото да, това може би някакви проценти от цялото ти решение се отдават на уникалното чувство, хора да те аплодират и да ти казват mm -hmm. колко си велик и колко хубава роля си направил, но знаеш че трябва да има и нещо друго. Има. При мене има. Говорил съм с. често с колеги. Различни са явленията при тях. При мен е следното. Аз много харесвам тази работа и я намирам за страхотно забавление. Смятам, че сектора на забавлението, или както му казват на ентертеймента, има нужда да се поддържа и подхранва така, че да може да подсигурява. Секунда, минутка или час отдих на хората, които се занимават с опасни професии. И ако аз имам възможността с моят труд да давам принос към общественото единство и цяло, като доставям а, кратък миг забавление, удоволствие, разтуха, размисъл, каквото искаш го наречи жанрово, на някой, който се занимава с натоварваща и обществено полезна професия, това би било най-голямото спокойствие за мен и сигурност, че аз допринасям за едно общество да бъде цяло и че имам смисъл в това общество имам функция някаква. Тази функция, бих искал отново да повторя и да се върна към началото на това, което казах накратко, е развлекателна. Напълно развлекателна функция и и, и и упражнявам без никакви претенции. Аз съм на мнение, че в дори развлекателната функция е много яко, когато има една частичка на замисляне защото развлекателен е интернетът, <съпиш> но това, което аз правя, пък се стреми да има тук нещо, е така да хрумне, да щъкне на зрителя. Не е просто, а, смятай колко е забавно това. Да, че смятам, че именно това, за което говориш е жанра. Жанровете са 100 и интернета сам по себе си е съвсем отделен жанр. Да. да, прав си между другото, така е. Кой ти е любимия жанр на теб? Например, на сцена? Обичам комедията. Защото на този етап от живота ми а, ми е интересно да изследвам как бих могъл да забавлявам а, първо себе си, после останалите с методите на този жанр. Да, да ти е по-ведричко. Да, това се изрази особено силно през последните 2-3 години, когато. А, Създадохме няколко пътуващи спектакли, шоута. Няколко, две, две шоута имаме петък вечер и неделя сутрин, които излязоха едно след друго. Там ги направихме в пълно съавторство. Ние ги написахме с помощта на екипа, който е част от, от това. И, а, и пътуваме много из страната, пътуваме и из Европа. Там сте големи се дори четиримата. Малко ми напомняте и на Hangover последния ергенски запой да. така са ви подбрали като персонажи, че просто Да. А така ни е събрал между другото Павел Веснаков, Яна Титова и Ефтим Милошев. Боже мили, те ли създават този продукт? Не. А да, ли... не остане някой изгреваше впечатление. Тези хора ни събраха като компания, когато снимахме а, поредица в телевизията. И значит, вие след това с... направихте. Да, тези. след това ние при това се познавахме, бегло косвено и така насетне, но една година и даже повече, заснехме над 100 епизоди там, което значи, че бяхме на работа всеки ден. От изгрев до късно. И. Разбрахме като как можем да работим заедно. Боже, колко е яко това и, и, и малко ми липсва, и го казвам искрено, защото тук съм си малко сам юнак на коня. Имам шанс да говоря два часа с едни от най-интересните хора за мен в държавата и го правя. И това ми носи страхотно удоволствие, но това пък в същото време да си част от един малко по-голям екип, който да се стреми да направи нещо а, свежо, да. е нещо отличително яко. Наистина. Да, е, в случая екипната работа просто е. И тя не се изчерпва само до създаването на идеята, която всеки шие вътре в тази идея по нещо. А всъщност по-интересното е после. Големите пътувания, срещата с хиляди хора, зрители в цялата страна, в различни градове. Това пътуване вече. Може да те върна към референцията на The Hangover, без да намеквам нищо и каквото и да Това пътуване е истинското приятно изживяване. Да, да, със сигурност. Въпросът е къде остава психиката да ти, Павка? Просто, ти си човек с много роли. Да не говорим, че част от тях са и много сериозни. Ти не играеш само някакви комедии повърхностни. Имал си много сериозни роли в своята актьорска Да. Монография. Как въобще човек се справя с това да не полудее? И ти оказвам във връзка с това, че аз съм ходил с психологически затруднения при психолог, mm -hmm. когато все още съм практикувал а, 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 или, актьорската професия в едно-две представления, и тя ми беше дала този съвет. Внимавай какви роли си избираш, а, и а, тежките такива а, може да не ти влияе добре дългосрочно на, на психиката. Как, как се случва това при теб? първо няма как да не се съгласи с съвета, който са ти дали тогава. Не знам от експерт ли е или не, както казваш, явно да. Просто видимо видео Но... ми хлопа дъската и <сък> е, да <сък> трябва. <сък> <сък> не, нямам прави това. А, не е, че съм съгласен с съвета и към теб и как <сък> <сък> се отразява това. Има Вазикам. предвид, че това смятам, че е фактологически вярно. Трябва да се внимава. Защото ставали сме свидетели, преживявали сме лично ситуации, случаи, в които ти остава влияние и отражение върху теб. Но да се върнем на темата за това, че е забавление. Не трябва да се забравя, че се забавляваме. От тази гледна точка, а, семейството, което е истинското важно нещо за мен и при мене, детето ми вкъщи, моята съпруга, както моите родители зад гърба ми, така нейните родители зад нейния гръб и прочие са нещата, които а, са ми важни и са ми интересни. На мен ми е важно и интересно тяхното мнение и тяхното а, състояние, какво е в момента. Това са нещата, които са ми важни. Как е, например, и моят брат, как е моят племенник, тия неща са ми интересни. Не, не, аз това не го отричам. И, и, това, ме, и това, това ме концентрира, искам да кажа, че. Концентрираме, защото когато приключа работния си ден, а, знам, че някой ме чака и при кого отивам, и знам какво би очаквал от мене, знам и аз къде искам да се прибера, при кого да съм. И това нещо не ми остава отражение и не ми остава а, как ти кажа, не ми остава а, време да, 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 да се разпилявам. Не знам да, дали е, дори е да. възможно да се полоде в такъв случай, просто приключа ли закачам сакото на това и се прибирам вкъщи с детето отиваме на тренировка. Аз се просто защото си представих как мен ме чакат вкъщи два са общо взето, <laughs> което доста контрастира с твоя перфектен семей и живот. Тук гледам и а, съответно халката и, и е прекрасно. Ти си тотален пример, брат. Наистина, кажи ми твъ, а, кирливите ти ризи, какво представляват, къде са, има ли ги. Да. Моля те, кажи нещо да. нередно в теб, защото изглеждаш прекалено стерилен и рафиниран. Разбира, така, ще ти кажа. А, uh, в къщи, в моя сакрален кръг... А, домашно насилие, разбрах. Да, да. Моята... Треприят, <същи> <хизичките> потикват. <същи> Моята съпруга uh, uh, се справя с непрекъснатото учене на uh, нови задачи от моя страна и uh, тя на нея и се налага да, да, да е коректив в моето присъствие в дома. Много силно ми се налага. Защото за да го правиш сам като нея и да вкарваш а, един човек, мъжа си в случая в а, коридора на това да да внимава да присъства и да е част от живота на детето си и на нейния и така след не, е нещо, което изисква много сила. И накратко какво искам да кажа с това? Искам да кажа, че аз вкъщи съм много разсеян а, вкъщи продължавам да мисля, колкото и да съм изключил, аз продължавам да мисля за тях. Често просто както сте, отварям тефтера, отварям и нужната литература и източници и започвам да върша нещо, което не му е нито мястото, нито времето да се върши тук. Но има етапи, в които съм погълнат от това, което обичам да правя в професионален план и го пренасям вкъщи. А... Стоиш ли след време доста дълго след представление с тази роля, още ли стоиш в характерността на персонажа? Не, след представление, въобще не мога да кажа такова нещо. След а, представление в, в никакъв случай дори. А, представлението само знаеш какво е. Да. Няколко месечен период на подготовка и изпълнение вечерта шоу. Да. И до там. Два часа шоу. Другия е въпрос с, например, 6 или 7-годишната подготовка върху филма, например, който заснехме сега, да. там това дава много по-силно отражение. Променя начин на мислене. Започваш да си присвояваш системи, неща, методи, мислене, идеали, ценности, подходи. Mm -hmm. Чужди. Не, не са твои, до, до преди 5 или 6 години не си бил така, не си бил такъв, не си разсъждавал така изведнъж влизаш в някои коридори, които никога не са били твоите, да, факт е, че всички се променяме и идва един етап в който натискаш едно копче и влизаш в следващ период, да но причината да влезеш в този период дай един такъв пример мисля ти да филма Гунди, легенда за любовта и подготовката за него да. Аз се досетих. Но да. Нещо, което си виждал как лека по лека започва да се променя в теб в това време. И не говорим за килограмите. Да, разбира се. А, там, откъдето съм родом и откъдето идвам от Русе, от спортната среда в Русе и всички заобикалящи ме приятели и съученици, спортисти и така насетне, седне, моята тайфа. Ние на остата нямахме много. Нито ме е нито съм се вълнувал кой как ще реагира на неща, които казвам или мисля. Ме интересуваше ме как би реагирал на някои на нещата, които правя. И това е свързано с семейството ми. Те да са доволни, че имат достоен син. Но там нататък не ме е нищо. Това се промени в процес на подготовката за филма Гунди Легенда за любовта много. Промени се, защото гледах и изучих причините, които стоят за зад вниманието на господина Спарухов, как се изказва, за какво се изказва, за какво говори и за какво не е публично. Образът, с който присъства пред публичността ме промени. И честно казано ми обвзе вниманието. И ме прибра. Определено няма Разбираш как... Ли? Напълно те разбирам. Няма как, когато 6 години живееш с един човек и искаш да наподобиш максимално Неговата характерност да не попиеш нещо от характера му, и най-важното е, че ти си попил най-ценното и най-хубавото от него, тази смиреност, за която ти говориш. Защото и аз съм я е виждал в а, интервюта, и, и ти вече си такъв малко по-прибран. Аз просто го усещам малко по-улегнал -по дори. Не беше така преди 10 години. Нито в академията е било така, нито нищо ти знаеш сега. Добре, всъщност, отново още едно нещо, което виждам като разлика между мен и актьорските среди е да кажем начина ми на живот. Аз в момента ставам супер а, рано, да? а вие имате представление до късно. Mm -hmm. И доста след представлението все пак имаш малко адреналин. Ти mm -hmm. не можеш да изиграеш нещо и след 20 минути да си вкъщи и да заспиш. Твоя режим как е в момента? Знам, че си опитвал да ставаш рано преди, тъй като си работохолик, обаче все още ли това е така? В колко часа ставаш? Вече не се опитвам да го правя, вече се налага. Моето дете, а, в момента в който изгреят и първите малки лъчи на слънцето, предпочита да става. Идва, скача върху нас, отваряни едното око с малките си пръщчета, после Ма, другото око. Колко е сладко това. Да. Сяда върху главата ти, дърпа завивката. Ти но, си, носи банан, биете с него по Да, да, да. Дърпате за кръка, за да ставаш. Това нещо, ако трябва да го опишем в часове, става между 6.50 и, и 7.15 се случва този екзерсис. А в колко лягаш? Ако имам шоу и се прибера вкъщи в полунощ, си лягам по това време, 12 някъде 12.30-1. 6 и нещо ли ти се събират на делно още и 7? 6. Сън ли? Да. Около 6 часа. И ти стигат? Не, но кой ме пита, чефо? Power nap правиш ли? Следобедна дрямка или? О, между другото, кога, ако съм си вкъщи да. на обяд, в периода между 2 и там 3 нещо такова, детето по това време спи. Ако случайно аз съм си вкъщи, го приспивам аз и си открадвам до него, може би, 15 минути с сън. Ох, че хубаво. Да. Което е, пак не е малко. Кой да. ти ги дава 15 минути? Не, не, много е. Съгласен съм, особено с... с малко дете, нещо, което все още аз не знам какво е. А, добре, и а... не спиш, това е. Това е. Генерално не спиш. Да, иначе това е. Да. В колко представление играеш в момента като, като бройка? Бо, не знам. Десет. Не знам. Десет. Десет различни роли са това. Да, е в някой има повече от една роля. Тия комедийните особено, те са Мишмаш. Да. Там сменеме лековати образи. Ти продължаваш да си неща в а, Народния театър. Да, да. да. Там ли са по-сериозните роли? А... В момента в. В, в... в театъра имаш пред? в Не, не в театъра. В твоя личен. Антураж и арсенал от превъплъщения. Там играе венецианския търговец в момента. Играе въпросния венециански търговец. Режисьора на спектакъл е Явро Гърдев. Пиеста знаеш, че е на Уилям Шекспир. И да. е, е, е трудно. Това е голям екип. И го намирам за важно за мене. за сериозно. И е в Народния театър. Двобой играе също там. Това, на тази пиеса на Иван Вазов я направихме с Марио Скуркински. Моята среща с него я намирам за много сериозна и важна. За мен, от моя гледна точка, защото от юноша един от спектаклите, който ме провокира да се занимавам с това, беше негов, негов мой спектакъл. Както негов, така и е на Камен Донев. И срещата ми с Мариус Скуркински по-късно, като мой режисьор, е нещо, което намирам за важно за мен. Което също е в Народния театър. Така че изглежда, че там продължавам да правя неща, които са важни и сериозни. Да, да. Имало етапи, в които не съм се чувствал съвсем така, но определено последния сезон или два са в положителна за мене посока. Mm -hmm, mm -hmm. Много е ценно, според мен, да говорим още и още и още за актьорската професия, защото. Ти наистина си един млад човек, който е успял да се реализира в нея. Разбира се. Помогнали са да ми, когато съм успял, нещо не съм успял? Не, не, да ти си имаш своите дадености, разбира се, с огромната скоба, която трябва да отворим, че актьорската професия е нещо толкова несигурно, че да. както днес те носят тълпи, утре може никой да не те помни, ако да. така се случат нещата. Въпросът е, а, че а, наистина ти си един хубав образец за един човек, който е преследвал това, което го а, вдъхновява и му се е получило. А, кои са всъщност тези уроци, които са те ам, насочвали към този път в живота ти? Да си кажеш, абе, няма, тук ще си продължа, това си е моето. Защото си получавал някакви сигнали според мен от а, Всевишния, които са ти казвали, абе, давай, тук няма да се отказваш, това е твоето, виж, че в момента става Тия сигнали, които получавах, бяха по-скоро от Майкъл uh, Джордан и Коби Брайан, които гледах непрекъснато в интернет. Uh, следях кариерите и им, имам предвид пост-кариерите им, да. защото Майкъл Джордан не съм го гледал в кариера, гледал съм края на кариерата на Коби Брайан, естествено. Uh, нещата с които се захванаха да се занимават след това, по време на, на това. И накратко те непрекъснато повтарят, че ако искаш да правиш нещо ти си човека и друг няма как да те спаси от тази участ. Да. Точно това ме и кара и аз да продължавам в моите си неща, без непременно да съм следил пост на тези двама господа. Бяха ми любими, много любими. Много. Аз се надявам сега пък с филма, който заснехме да направим а, достояние на практиките на един наш атлет, какви са били, до повече хора, които са част от а, дигиталния свят и обичат да гледат и кино и така. така. Не, моето подозрение за този филм е, че ще бие всички бокс офис класации на българска почва. Да, Но ли, да, да не говорим за, почва, за него. Защото ти стига каза, сега сега говорим за сега... Павло Иванов. Да. Стига за продукции. Да. Тук. Да. Но филма <laughs> да ти... <laughs> Но Между другото, а, относно актьорската хигиена, ти какво прилагаш за поддържането ти на психофизиката ти в изрядност? Понеже много си обичам работата, гледам много да я работя. На мен не ми пречи да, да чета, сменям, променям, правя, търся, събирам и разпускам екипи около себе си и да влизам в екипи и да ме разпускат от екипи. Това ми е приятно. Защото съм в непрекъснато търсене на това, което бих искал да изиграя към днешна дата. Защото това, което искаш да изиграеш, сега то се променя в рамките на буквално две седмици. След две седмици ти идва малко друго съзнание. Така че си работил усърдно любимото нещо. И добре, че ми е любимо, за да не ми пречи. Няма нужда да поддържам себе си и да си пазя психофизиката от нещо, което не, ме не, застрашава. Не ми се е налагало. Не толкова да си пазиш. Колкото как я. Поддържаш в смисъл, а, дали правиш някакви говорни, психически, физически упражнения за концентрация, фокус, целият този арсенал и тази палитра от умения, които трябва човек да държи в а, а, изрядност. Моето време за това е ежедневната ми тренировка, но говоря за физическа. Да. През... Това време, докато се занимавам с някакъв спорт колективен или докато работя с тежести, канализирам така малко част от себе си. Мисля за... Не зна... Между другото, не знам за какво мисля. Трудно ми е да го дефинирам. Просто... А мислиш ли въобще? Не! Просто блъскам! <laughs> а, просто си използвам този момент да си помълча малко така пред себе си и това е. Да, аз съм между другото слушал някои световни медицински експерти, подкастъри съответно, че от време на време е хубаво в фитнеса за да преодолееш хедонистичната адаптация, ако ще знаеш Хедонистична адаптация? Да, ще ти кажа за това, но е добре да не използваш никакви стимуланти в фитнеса, в смисъл на а, при слушалки включително, ага. да останеш просто и тежестите. Всъщност хедонистичната адаптация, за да ти направя да, тази вметка, да. понеже май не ще се очуди. Да, израза. за първи път чувам. Това е нашето привикване към хубавото. Ако примерно днес ти изедеш една вафла, а, знаеш, че ако всеки ден от една седмица ядеш по една вафла на ден, на втората седмица на първия ден ще ти се ядат две вафлички. Просто сме така устроени, че. Ясно? Човек просто заради допамина този хормон иска още и още и още и още от някои неща в живота. Mm -hmm. И това може да се преодолява с такива малки трикове, като това наистина в фитнеса да влезеш и да не слушаш музика, или да не пиеш при workout, който също те надъхва и нали, си казваш, ето сега ще тренирам повече и ти тренираш повече, но ти го правиш с нещо, което идва отвън с а, кофеин, таурин и всичките други опции. Да, а, ами ето, аз пак излизам късметлия в случая. Просто не използвам такива практики и добре, че явно не съм ги ползвал. Да, караш го на абсолютно... Малко по-класически го давам. Влизам, лупам, излизам. А класически ли го караш преди представление? Защото в контекста на актьора, това значи да удари поне едно малко. О, как ще пия преди представяне? Как ли? ще пия преди работа? Това аз го правих преди. Ти ли преди работа? Не, подкаст не, но когато съм се качвал на сцена, ага. бях развил този лош навик да ударя така един е? шот. Той е 25 мл. То нищо ага, не аз... е, ама, токо е, малко, де да знам, малко. А, изследвал ли си как ти променя състоянието, ако не си го направил? И как мина според шоуто ти? Мен, или как? Според мен е било чисто и просто от келешлък. Uh -huh. Защото не съм можел да се доверя на своите умения. И това, че съм си внушавал явно, че иначе би било по-зле. Да, това е интересно. Да. Е интересно. Всъщност и за това, и по тази причина спрях да. Консумирам алкохол, кофеина съм го редуцирал супер много. Защото с кофеина имах mm. същия прочит на нещата. С кофеина не го използвах, когато исках да стана, да кажем, по-фокусиран или по-концентриран. Което на подсъзнателно ниво, какво ти казва? Ти в момента не можеш. Mm -hmm. Ти не можеш да се справиш сам. За разчиташ на нещо друго. И е кофти. А, Усещане да знаеш, че даваш частичка от свободата си на нещо извън теб. Затова се научих да използвам тези неща само за удоволствие, било то кофеин или в случая дори не пия алкохол, но дори и захар, да не чувствам някаква зависимост към mm -hmm. тях. И там идва и хедонистичната адаптация като, като термин. Добре, Когато... това, е, да? това е забележително. А в такъв случай развили към някои от тия неща. А... Привързаност, търсене. Коя, коя, което, което ти задоволява просто удоволствието от това да изпиеш кафе, например. Или. Разбирам ти въпроса в момента пия без кофеиново кафе. Всяка сутрин и ми е хубаво, но реално зависимостта се появява в неща, които силно могат да повишат твоя допамин. Mm -hmm. а, това са, а, както казах, кофеин, захар, а, включително секс, нали наркотици. Това са неща, към които човек много лесно може да се пристрасти, защото те а, в компютърни игри, разбира се, хазарт, те много бързо покачват нивото ти на удоволствие. Mm -hmm. И всяко едно такова пиково нещо ти се отразява изключително о, майко смятай какво се случва. Защо тогава нямаме такова усещане, като изедем примерно някой Просто направен Боб или Бял рис. Нали? Да. Няма как да въздишаш толкова, защото не е захар, защото да. не, не го освояваш толкова бързо. Това са малко по-встрани от а, нали, нашите приказки, но винаги обичам да ги коментирам с, с моите гости, защото това съм аз и сега минавам пък през тези да, а, пътища. В, а, в опит да се намеря и да стана малко по-добър от това, което съм бил вчера. В този ред на мисли, ти как осъществяваш този процес? Имаш ли някои умения, които искаш да доразвиеш в себе си? Инструмент, да. може би, ти нали свираш на китара? Свира на струнни различни инструменти. Да, китара е основния от тях. Да. А, но не в тази зона се намира толкова желанието ми да, да се развия. В интересна истината търся възможности да създам първият си самостоятелен спектакъл. Оха. А, защо въобще това може да отговори на въпроса ти как се опитвам да се развивам и да бъда по-добър от това, което съм бил вчера? Отговаря, защото самостоятелна такава дейност не съм извършвал. И за да я направиш, а, ти си правил такова нещо. Правил съм с помощ, разбира се, но да, бил да. съм сам на сцена един час с сонети на Шекспир. Има много фактори, които са намесени и на които трябва да си а, майстор, за да стане това нещо. И, и, и това означава, че това ще ме събере в а, възможността да развия практиките си и в писането на текстове, в а, хубавото таргетиране на аудиторията и преценяването на това, кой какво и защо ще вземе от своето присъствие на моето шоу, например. Да. Uh, трябва да развия още уменията си в uh, пазара и търговията на тези неща. И трябва да развия още възможността си да обогатявам с повече от два или три образа uh, текстовете, които представям пред хората. Mm -hmm. До момента, каквито и шоуто да сме правили, uh, аз излизам с не повече от три образи пред хората. Три. Разбираш ли? Разбирам те, а да. тук искаш да достигнеш до по-голяма бройка. Така да. Ли? Това са бързи промени в рамките на час и половина или два, които искат адаптация, фокус и подготовка малко по-висока на следващото ниво. И това ще ми бъде интересно. А ти ще го разписваш текста сам ли? Напълно, да. Смятам да пиша това, което ще правя сам. Вау. Тук ти трябва ментор, според мен. Имаш ли До сега ментор за мен беше екипа ми, докато правихме са-авторските си неща. Вътре сме намесени 4, 5, 6 човека. Всеки един от тях е критерий на другия. Да. И менторства другия. Да. Сега искам да изолирам това и да го направя сам. Това Мисля е много амбициозно. Ба... В най-добрия смисъл. Да. Не е тук да ти кажа да, Не се пробвай, нали? Да. Не, а си да ми кажеш, пак се пробвам. Но. Да. <laughs> В друг е въпросът, нали, как ще приключи всичко това. Да. Какъв ще е резултата? А, но няма значение. Uh -huh, uh -huh. А. Всъщност, ще построиш ли текста на основата на а, нещо съвременно? Или. А, да, през. На принципа на практиката на някои и на запад и на изток а, комедианти. Събирах материал, който пиша сам, проверявах материал, който пиша сам пред големи аудитории в страната и в Европа. Виждам как реагират на този Верно. образ и на този материал. Тоест, да. частички от него вече са изиграни в други представления. Да. А, импровизационния принцип на петък вечер и неделя сутрин, например, позволяват така, в такъв тип работа и аз проверявам големи сегменти от мои идеи пред, за първ път пред аудитория примерно 2000 човека. Или 1000. Или за къде се намираме. Проверявам как върви, кои опорни точки за тях са интересни, кое а, ми дава възможност да, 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 водя аудиторията в моята посока по-лесно. Накратко казано, на кое кълват, кое, кое в случая е написано адекватно на времето и на хората, които ме гледат, така че да мога да им предоставя едно хубаво прекарано време. Взимам тия сегменти, разширявам и ги разписвам, а останалите, които са били Шлака, uh -huh. които не са, не са били с тази стоеност, ги премахвам и създавам нов. Същия път опитвам нов, променям малки части и така проверявам. Като какво може да представлява, какъв ще е модела, структурата на шоуто, което искам да направя сам. И със сигурност един от образите, който го има в тези спектакли, ще присъства в самостоятелното шоу, развит и проверен през всичките тия, примерно 100 представления, които сме направили. Много яко. То, това, което ми казваш, всъщност е и начинът по който се изгражда един стендап текст. Да. А, въпреки, че ти ще останеш в лоното на театралното представление, доколкото разбирам. Да, защото ще е през образ. А, ей, това е много важно да уточним. Mm -hmm. Да кажем, някои стендъпари абсолютно справо се дразнят, когато а, някой актьор си направи представление и си каже: ми, то ще е нещо като стендъп. Ага. То не е въобще като стендъп, защото не. това са толкова два различни жанра, че няма на къде. Аз съм правил и двата и независимо, че със стендъпа ми беше изключително сложно. Имах едно- от две излизания на, на сцена. Не успях да попия истински опит ага. нали, в, в тази посока, защото YouTube тогава си мезовеше, зовеше. А, наистина беше изключително, изключително полезно да го изживее. И това е нещо много трудно. Не знам дали на теб ти се е налагало на тотален фристайл, без да си в образ, ага. да идва нещо от теб. Да, да си си намислил някакви неща, ама да не си си назубрил да казваш пред публика. Не става. Да, естествено, че ме се е налагало постоянно, но не става. Не е приятно. На мен много това не ми е приятно. Трудно. Много е трудно, човек. Имам твърде много а, а, съображения, лични а, защити. Не, не бих могъл да, а, да говоря така пред хора и въобще да се опитвам да ги а, забавлявам или напротив. Това нещо не ми е любимо и не ми е приятно. Аз не се чувствам добре да го правя. Затова, моето любимо занимание е да правя образи. Тия образи нищо общо с мен да, да, да. И прав си. Прав си напълно и. А... Просто са две различни неща. Аз Абсолютно различно да... са, да. Да уточня. Даже според мен, ако се опитам да правя стендъп, няма да. Няма ми се получи. Малци на актьори успяват, наистина. Аз мисля, че щях да успея, ако бях зарязал YouTube. От едното, двете ми изяви усещах, че нещо тръгва в правилната посока, но там е къртовски труд. Е това проверяване, за което ти ми говориш по текста, да. тестването, кое работи, кое не работи там, е дори на ента степен, защото там дори ти, ти не лягаш на, на нещо твърдо, ти лягаш само на, на усета си, на това как ще го кажеш в точния момент. Mm -hmm. но, но много дава, много дава определено. Ето, на да, дава, ето, дори, въпреки че не се занимавам с това, съм видял какво може да е полезно и да работи в в моите практики. Mm -hmm. Тази проверка на текстовете, независимо, че са през образ и така насетне, проверяването им през а, много голяма аудитория ти дава. А, това е като фокус група. Ти все едно имаш фокус група от 50 000 души общо, които са изразили чрез отношението си, своето мнение за това, което си направил. Винаги ли играеш пред пълни салони? Да. Понеже ми каза а, 50 000 души, това е сериозна цифра. Гледате всеки път. Тя е примерно, те, те са доста повече от 50 000 зрителите, които са посетили примерно петък вечер и неделя сутрин. Те са повече Оха, от а, Попред Пред хиляда души ли играете? Ако през лятото играем на открити аудитории, там идват по 2000-2200 човека. Фантазия. Зависи от капацитета на. Примерно, Варна, в този град, летният театър е огромен. Той е най-големият театър, летен и най-хубавият в България. Не, че другите не са хубави. И той има вместимост 2200 човека. Които, и си го пълните. Да, да. Мале. И другите с по-малки капацитети 1500, 1800, 1300. Залите, закритите през, например, този сезон, вече студения сезон есен ре пролет ползваме театри, читалища, зали с различни статути, които имат аудиториум, така че да стават за, за това. Те имат капацитети от най-големия 900 до най-малкия около така. 500 човека нещо да М много ви се кефе там сте събрани само а, талантливи младежи общо взето ми останаха само да поканя стоян Дойчев Христо Христопъдев. Понеже с Филип Буков започна цялата поредица едно на едно той беше първия гост. Ами християнство да а и скилър скилър и скилър се показваше вярно. No. Вярно. Скилър също съм го поканил, предстои му гостуване на, на, него. Той ми беше казал, че като пътуват някъде за петък вечер с Филип в колата, си пускат мои епизоди и направо ми мет ме потече, разбираш ли? Еми, между другото, наистина мисля, че го правят. Ние се разделяме на два-три автомобила, защото няма как се съберем в един екип, е, е, екипа, който обслужва цялото представление. И те пътуват заедно често и мисля, че да. Мисля, че слушат. Да. Павка, кажи ми само от тук на къде Понеже ти си посветил толкова много време в подготовката на този гениален филм, който излезе, Гунди, това не е ли супер висока летва от тук на сетния? Кой проект ще те грабне до такава степен, до такова ниво на подготовка, на такова растилане във времето? Не ли беше това пика на кариерата? Я ми кажи. А. Uh -huh. uh... Ами, надявам се на 30 години да не ми е като футболистите, нали, да ходя към пика на кариерата си, а, защото при нас работата не е само физическа, не. но казва ли ти някой в крайна сметка, ай за мен няма никакво значение, ако трябва да направя план, какъвто съм правил, естествено, а следващите неща, които мисля да направя на първо ниво и първа степен е да си подготвя самостоятелния спектакъл. Това е много важно за мен. И отстранявам всякакъв вид други... А, пречки по този път, докато не го направя и трябва да съм готов в рамките на следващите няколко месеца, два, например. Да. Еми, пожелавам ти твой спектакъл да бъде посетен минимум от бройката на публиката, която ще а. посети филма Гунди. Нека, не знам. Мидано, ще вкараш ли някакви елементи дори от Присъствието си във филма в спектакъла. А, Не, не мисля. Не, не, мисля. Не, не мисля, киното е отворено, хората може да посетят и да гледат филма. Няма защо аз да. Допълнително да ги го занимавам. Допълнително да, допълнително да ги занимавам с себе си с тази тема. Има много други неща, които бих могъл да направя. Готино. Павка, кажи ми една дума за финал. Клуб лъв. Стига, <сък> брат. <сък> не, това не се брои. Това са хората, между другото, които ми даряват в Patreon, за да може това нещо да съществува. Скъпи приятели, стените част от Плупплъв. А сега една истинска дума. Твоята дума. Дарение. От Кубов, за да може да. Добре, това, което правим. Благодаря ти. Оценявам много. А сега от много път. Добре, сега ще подхоря Медийно, любов. Любов. Е, че си ми. Мазен. Капели. Човек, как няма да го втори курс в народния? Виж го, просто не искам да знам Колкото и да. Комплименти ги окъпал там режисьорите едно време. Както и да ти звучи тая дума, като се намеси семейството в живота на един човек, изведнъж от някаква така фразичка, нали, дума, ти се превръща в целия живот. Да. И, и от смешно става а... сериозно. Еми, скоро дано да ми се случи и на мен. До тогава. А, както искаш. При мен. <laughs> А, не е както искам. Аз искам, Што... а не се случва. За сега съм на ниво както си, както ти споделих ага, да. малко по-рано в как... разговора. Така че всеки си има своя път, както обичам да казвам. Скъпи приятели, това беше епизодът с Павел Иванов, който изигра безсмъртния Гунди в кино. Лентата Гунди Филм, на който плаках няколко пъти, препоръчвам ви горещо да го изгледате от октомври в кината. А ако това, което аз правя, ви харесва, може да подкрепите създаването му в Patreon, също в Revolut, също в PayPal, също можете и с YouTube бутона Thanks или просто останете членове в YouTube, така че да гледате новите видеа първи. Повярвайте ми, това е нещо много важно за мен, защото иначе това нещо не може да се създаде и то не може и да стане независимо и не може да го надградя. Трудно е, повярвайте. Нещо искаш да кажеш? Да, че може и в кеш може. В чанти, кисики, трубички, куфари, в ластик, става в плик. А го така. Е. Може така. Също. Та, та, та. А, както искате, може да го оставите под кофа за буклук на улицата, а той ще го вземе а, като се стъмни. В това е като си викнеш, актьор е ужасно. И да не си единствения актьор в подкаста. И това е определено се обръща срещу теб в някакъв момент. А, аз съм Чево, това е каналът ми Чево. Смисъл има. Чао! Ако епизодът ви е харесал, можете да дадете доверие на някои от другите ми епизоди, например този с Жоро Любенов от БНТ или с Жоро Захариев, човек, който е обявен за CEO на годината за 2024 година. Приятно гледане! Чао!